Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Наталия Колева от град Русе. Ти имаше проблем с десния клепач. Да. Той беше ти затворил окото почти наполовина. Да. Ходила ли беше на лекари? Ходих, да. В Русе при всички очни лекари. В София в очна клиника лежах, в ендокринология. И не можаха да разберат от какво е. Казват, не от окото, от друго място, но да търся причината. Аз да я търся. Да. Сега направихме една процедура тук. Да. Оказва се разместен прешлен в шийната област. Така. Но повдигнали са клепача? Да. Разликата тук за около 10-15 минути време... Ми да, усети се веднага. Съществена. Да. Аз не казвам, че е излекувано до край, защото ние трябва да стабилизираме този прешлен, трябва да го подхраним, да освободим нерва и клепача ще се вдигне. Но ти виждаш разликата. Да, виждаме, защото аз от една година съм така и сега веднага се чувствам. На симпозиум са се събирали заради това око? Да, да. Всички лекари ме гледаха и... Нямаше резултат. Не. Ти имаше петна, пъпки, така ли беше? Да. Алергии постоянно, цялата бях изприщена в лише, по лицето, по тялото. Сега лицето е чисто? Да. Ти от колко време пиеш билките? От 2 месеца. Долу-горе, кога започнаха да се изчистват пъпките? След първия месец като пих, веднага, втория вече започнаха да сбиват, да се чистят. След. Да се чистят, да. Пъпките. Така, то все още има тук таме, но ние продължаваме лечението и нещата ще ги доведем до край. Да. Усещаш, че ставите, болките са намалели? Още първия месец. Значи не мога да кажа, може би след 2 седмици. Да. На билките, аз не можех да се прибера от работа вечер от крака. Аз сега се прибирам, болките крака не ме болят. Да. Изобщо. Много ти благодаря. Мерси.